Хей, гайс, добро утро от Майорка! Оля! Оля! Сега отиваме на кафетерия и ще ви вземем с нас. Той слага слънчаки-чаки. Аз после като спече повече слънце. Намираме се в Санта Глория и сега ще закусваме емпанадас и забравих какво е. Нещо сладката с пудра захар. Две капучинота, направо да започвам. Мисля, че с кайма и грах. Още не съм стигнал до тях обаче. Сега ще пробвам емпанада. Не мога да преценя още с какво е. Много е вкусно. Такъв сладък лук, все едно е карамелизиран, ама не точно. И някакъв доматен сос, все едно. Така го усещам, а не знам дали е точно с това. Оля! Очаквам по някаква причина това да е без крем. Може и да не съм го стигнал. Той е без нищо, бе. Мама върви. Седем. Защото е малко студено. Най-много 8 му давам. Това е студено. Абе, добре. Хубави, автентични испански закуски. Ние приключихме с кафетерията и сега си чакаме автобуса за центъра да го разгледаме. Такъв е плана за днес. Обаче времето е малко дъждовничко. Тук има цял списък с тарифи. Да. Значи ако си живущ в тази зона или в зоната, където отиваш, различни цени. А за туристите изрично са превели и на английски. Разбира се. И за туристите е по-скъпо ли? Ами, да. Разбира се. Ах, вие испанци! Не е добре работата. Не. Еспаньолска му е работа. Еспаньолска! Какво има?
Не мога да прочета това. Йолка плюс Георги. Йолка плюс Георги. Това йолка не знам откъде идва. Няде. Коя е йолка? Де да знам? Гледайте парка. Време. Буквално хора бяхме на Косъм, дали ще си хванем трейна, защото отидохме до Тако Бел и буквално бягахме до тук. И ще опитаме Тако Бел за първ път. Но може би като пристигнем. Ние ще ходим до Солер. Не знам дали споменах. Соя. Да. А уж чакме да разглеждаме Палма, но при нас всичко се случва в движение. Каквото преценим, това е. Уха е на такоси. Само за такоси. Вие харесвате ли такоси? О, ама не да чакам за такоси. Да, тази беше бавничка, миличката. Не се правите, мацка, стегни се малко. Едва ли го гледаш това, обаче не се правите. Стягаш се и това е. Като се хванала, ще бачкаш. Стига пъти да. Так му пристигнахме и е просто превъзходно. Много е красиво. Хапнахме си тъкмо Тако Бела. Хареса ни. Аз го оценявам може би 6 от 10. Ти какво ще кажеш? Вкусен беше 7 от 10. Да. Абе, не е перфект. Не ти е храна за всеки ден, не? Все пак е фастфуд, ама да, беше вкусно. Именно. Сега се намираме срещу катедралата и е много, много красива. Като цяло трипа беше супер красив, с много красиви гледки. Заснех кадри, тъй че вие сте ги видели, да. А пък
За нас ще е утре, обаче за вас ще е следващия влог и ще отидем до един парк, който се казва Мондраго. И като цяло доста филми станаха, защото буквално днес чуваме да питаме какво се случва, как може да стигнем. Те ни казват, ами и то сега не е сезона и няма как да стигнете до там. На мен ми стана супер тъпо. Обаче човек като иска да постигне нещо, може да го направи. Така че ще сменим няколко транспорта, малко ще повървим пеша и ще можем да стигнем, което е супер и ще може да ви го покажем. Господине, какво хапвате? Пържени картофки. Оха! Страхотно. Ох, на кочо! Майко мила. А гледката е превъзходна. Да. Има шапка. Шляпнаха ме по дупито. Вау! Ей, това е приятелят, че да те вдигне за едната снимка. Най-добре. Най-добрия.
това е супер сладко. Хората са си набрали портокалчета и са написали free. So cute. Хора, взехме си сладолед и сега ще го тестнем, като моят е с лимонов чизкейк и малина. Не съм дали лимонов чизкейк. Чизкейк беше някакъв испански вкус. Да речем, че е лимонов. Оле, малината е много вкусна. Много ми харесва, наистина. И чизкейка е топ. Значи давам му 9 от 10. Много добре. И сме тук на площадчето. Гледката е страхотна. Твоите сладоледи какви са? Единият е цитроне, т.е. лимон. Яко бие на лимон, между другото, много як. Преминава тренчето. Битишойн. Ей сега. Жената казва битишойн. Я. Спри се, бе. Другият е ванилия и портокал. Още не съм стигнал до него. Ами, давай. Вече. О, yeah. Значи, лимоновия е 8 от 10. Ооо, много е добро. Ваниловия с портокал 9 от 10. Ако не 10 от 10. На мен този повече ми харесва. Цитронето е това, нали? Страхотно е. Малко по-сладичко е, но ми допада доста. Да. Пробвай малинката, мисля, че много ще хареса. Нали? Много добра. Да, бе. Топито. Бие на малината. Да. Ами добре, хора. Ние ще си ги хапнем и ще ви оставим за сега тук. Много як, нали? Моя по-як. Не! Лъж. Моя по-як. Не го слушайте. Ай, чао. Окей, хора, ние набързо дойдохме до ботаническата градина, защото нямаше как да ни я видим. Обаче трябва бързо да действаме, защото след малко ни е бушчето и да, ще е тъпо да си го изтървем. Така че ще разглеждаме набързо. Уникално! Hola! It's back! То как си уникален.
Страхотно е. Това е драцена. Как е възможно това? Драцена Драко. Трябва да помисля. Предлагам всякакви стоки. Хорен съм снимала буквално от след обед. Обаче цял ден не се спряхме, наистина. Излезе сме от рано сутринта и преди малко попихме сангри и се разхождаме. Тук сме на много известен замък и лека по лека след малко ще се ориентираме да си ходим. Наистина много ни харесва тук. Буквално сме влюбени. Сега ще видя колко карашки сме направили, защото наистина ние не сме спирали въобще. Само единствено за тези сангри, дето се спряхме силно за половин час и до там. Това... Мале, 24 000. Стабилно! Стабилно! Човек, направили сме 24 крачки. И те първо трябва да се прибираме, а Airbnb-то въобще не е наблизо, далеч си е. Да, трябва да взимаме автобус. Ще падем, да. Да, не знам дали ще е един, то май трябва да прекачваме. То остава да ходим пеша до Airbnb-то сега. Не, човек ни до сутринта не може да стигнем сигурно. Тук младите се пляскат. Да, младите я правят секс. Тук направо деца се правят. Между другото, да, той батерията ми лека по лека сдава багажа. Ще си я заредя днес. Така. Ох, не искам да си ходим. Много е красиво. Ти искаш ли да си ходиш? Не. Нали? Трябва повече време за тия неща. Много малко време имаме и яко бързаме днеска. Убихме се от път, днеска ще спим доста добре. Ще спим добре, ама утре трябва пак рано да ставаме. Да, затова трябва да се приберем рано. Утре е много шано. Утре е много шано, наистина. Просто ако трябва да се сетя какво трябва да правим. Така че ще ви казвам чао и до следващия влог, който пак ще е от Палма. Чао!